Здравейте! Аз съм Мария Николаева Ангелова, Кака Мари, Леля Мари, Баба Мари или просто Марето. И съм тук при вас с още една приказка, народна приказка. Разказана тук от Елим Пелин. Врана и лисица. Намерила си враната някъде бучка сиренце и кацнала на едно дърво да си закуси. Видяла я лисицата, дошла под дървото и почнала да се умилква. Врано, вранчице, сестрице, колко си хубава! Какви лъскави черни крила, каква горделива стойка, какъв мил поглед! О, какъв ли е сладък пък гласът ти? Запей, миличка, дай да ти се насладя. Полагала се враната от мазните думи на лисицата, отворила човка и запяла. Га, га, га! И сиренцето паднало от устата й и лисицата го изяла. Една друга врана чула това нещо и си казала «Чакай, комичке лисички, аз ще те науча!» И взела тая врана в човката си един голям бял камък, приличен на буца сирене и кацнала на едно дърво. Дошла кома лиса, от тук се мазни Оттам се мазни и пак почнала да хитрува и на враната комплименти да прави. Каква си хубава, миличка Вранке! Какви пера! Какви очи! О, пък гласа ти! О, колко сладък трябва да е той! Запей, миличка, запей, та да сърцето ми да зарадваш. И враната, възхитена от похвалите на лисицата, отворила човка и запяла. Га, га, га. Полетяла комалиса за сиренето, но то не било сиренце, а тежък камък. Тежко паднал той, и изчупил муцунката на комица лисица. Кръв потекло, заболяло е и тя горчиво заплакала. Чули кокошките, навирили си опашките от радост. Пожелавам ви весели великденски празници, весело празнуване, където и да сте. Да намерите радост и да сте здрави. И до следващия път.